На Черноморието облачността ще е променлива. Не се очакват валежи. Ще духа слаб южен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 7 и 12 градуса. На морската вода между 5 и 6. Вълнението на морето 1-2 бала. В сряда облачността ще е променлива, като преди обед ще има слънчеви часове. Ще духа слаб южен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 6 и 11 градуса. На морската вода между 5 и 6. Вълнението на морето 1-2 бала.